Гледате нашия обзор на всичко това, което се случи днес. Разбира се, напрегнат ден. Отново по поръчка на мафията. Наблюдавахме репресии и тормоз на хората около Ивелин Михайлов. Имаме за момента някакъв добър резултат на събитията, но това не отрича факта, че когато мутрите, мафиотите в властта искат да унищожат някой или да го предупредят, както в момента се случва с Ивелин Михайлов и неговата организация, са готови на всичко, на страшни унижения към родолюбиви хора, патриоти, които наистина искат нещо да се случи в тяхната държава, а не тя да бъде унищожавана всеки ден. Ние заставаме на страната на справедливостта, на страната на истината и ще се борим до край. Понеже пътуват към нашото студио и други гости, сега ще започнем с Кирил Гьорев, по-късно ще се присъединят към нас Мария Илиева, Костадин Хаджийски, по Viber ще пуснем Ивелин Михайлов с коментар за последните събития и след малко ще се свържем с професор Юлиана Матеева да ни каже какво се е случило през последните минути в съдебната зала. Господин Гьорев, здравейте. Здравейте, господин Кръстев. С кратък коментар като за начало, какво видяхме днес? Битка с неправдата, битка с мафията. Хората, ако останем днес и се върнем 3 дни назад, хората ясно казаха, че вече не искат Бойко Борисов и Делян Пеевски като лидери на мафията в България. И днес беше едно продължение, в което хората, които симпатизират на Ивелин Михайлов и на партия Величие, дойдоха пред съдебната палата. Над 500 човека. Имаше протест, половин ден, може би до 1 часа стояха. Доста хора, доста бурно подхождаха, доста бяха недоволни и доста бяха ядосани от това, което се случва, защото за лицата около политическите и олигархическите кръгове няма закони, няма справедливост. Ето виждаме преди ден или два сгазиха на пътя от Пловдив един полицай и един човек. Виждаме кадри от днес. Ето по този начин даже ще пуснем и атмосфера, за да покажем на нашите зрители как бяха посрещнати политическите затворници. Цялата мога да ви кажа, че зала беше пълна. Аз съм отразявал много подобни. Цялата съдебна палата беше никога пълна. не е била толкова пълна и такава подкрепа никога не се е случила. Да. И само да кажем, че шофьора-убиец е близък до ДПС много начало и излезе още на следващия ден срещу 5000 лева гаранция. А тези хора, за които няма никакви доказателства, тези 7 човека, които са в затвора, вече ги държат 1 седмица и ги тормозат. И всъщност това е един начин как чрез тормоза към тях, към семействата им, към децата им, чрез ежедневните заплахи и молби, само да разпишат нещо и ще се върнат при семействата си на топло и на спокойно, е тормоз към самия Ивелин Михайлов, защото когато най-близките ти хора са заплашени по този начин, е изключително тежко, но както Ивелин Михайлов, така и хората в затвора знаят, че ние сме единствените хора, които се борят срещу престъпността и срещу мафията и срещу по-точно организираната престъпност и когато наричат тях ОПГ, това е единствения вариант да използват финала на тяхното управление, защото той предстои до броени дни и използвайки този финал да използват техните бухалки през прокуратура и през съдебна система и съответно да узурпират умовете и сърцата, умовете по-скоро на тия хора през натиска към тях. И дойде дори вашия приятел Любомир Жечев. Ще стигнем и до там, но понеже имаме още гости в нашото студио, ви предлагам сега да чуем на нашата телефонна линия Юлиана Матеева, ето да, за да
разберем какво се случи в съдебна зала през последните минути и след разговора с нея в студиото ще влезне Костадин Хаджийски, народен представител в 51-то Народно събрание. Госпожо Матеева, здравейте, на живо сте в нашото предаване. Да ни кажете какво се случи в съдебната зала до този час. Съдебната зала, само секунда, че говоря по телефона. В съдебната зала беше освободен господин Николай Хитов под гаранция от 20 000 лева, т.е. мярката за неотклонение задържане под стража, най-тежката, беше заменена, както каза съда, по съображения за хуманност с по-леката от нея, каквато е паричната гаранция. До момента, в който бъде депозирана по сметката на съда тази сума, Николай Хитов остава в следствения арест с всички проистичащи от състоянието му рискове. Другият, който беше с мярка, която изобщо отпадна, т.е. вече няма да бъде с мярка за неотклонение, тъй като съдът прецени, че изобщо няма съпричастност към визираната в обвинението престъпна дейност, е Емил Евтимов, най-младото момче, което беше с повдигнато обвинение. И за съжаление всички останали остават задържани от стража, тъй като не се изтъкнаха от съда каквито и да било аргументи, които да изключват обоснованото предположение за тяхната съпричастност към твърдяното от обвинението участие в организирана престъпна група и опасността да извършат престъпления. Какви бяха аргументите на съда този път? Те бяха ли основателни? Този път съдът поне си направи до някъде труда да уважи работата, която положи екипа на защитата по обосноваване на защитната теза и да изтъкне някои все пак аргументи, за разлика от първата инстанция, в която абсолютно формално и бланкетно бяха изложени мотиви защо е необходимо да са задържани под стража. Разбира се, ние не сме съгласни с изложените от апелативния съд аргументи, дори и те да са малко по-подробни и обстоятелствени. И в този смисъл, при следващо гледане на мярката, ще изтъкнем всички тези причини. 20 000 лева гаранция не е ли наглост? Като изхождаме от това каква беше определена за варненския кмет, все пак е в малко по-обозрим размер и се надявам много скоро Николай да бъде при семейството си. Тази сума да бъде събрана и той да бъде освободен. Личеше ли си на тези две заседания, които наблюдавахме след няколко дни, че това на практика беше един политически процес? Личеше си, разбира се. Това, както беше и многократно изтъквано от защитата, това са все факти, изложените в обвинението, такива, които, ако са съществували в правния мир, те са съществували в него вече 12 години. И основният въпрос е защо сега? Че всеки от вас може да си отговори на този въпрос. Връзката на лицето с неизвестна известна самоличност, но с имунитет, отговаря на този въпрос защо сега. Как ще продължат нещата за напред? Да не ви държим на телефона, защото беше наистина много напрегнат ден, но какво очаквате да се случи? Очаквам при новото повдигане на въпроса за мерките за неотклонение да се при вече едногодишно разследването е започнало на 9 декември миналата година, да се констатира, че не са налице основания да стоят задържани под стража и останалите задържани момчета. Разбрах ви, благодаря ви за това включване. Професор Лиляна Матеева в нашето предаване. Към нас се присъедини вече и народния представител в 51-то Народно събрание от партия Величие Костадин Хаджийски. Здравейте. Здравейте, господин Кръстев, господин Георгиев. Какво е вашето мнение за нещата, които наблюдавахме днес? Мнението ми е, че хората подкрепиха и то с невероятно добра енергия
виждаме, че се събуждаме. Да. Понякога. Особено когато става събуждането въпрос за доста масово толкова се получава. скълъпени обвинения защити с бели конци по поръчка на Делян Пеевски и Бойко Борисов. Това са разследвания от 2013 година, влачени, събирани доказателства, сменени в времето, някакви неща подправени. И чак сега, когато организацията на Михайлов реши да се занимава с политика, защото няма как, трябва да се променят нещата отвътре, се задейства цялата държавна машина, президентът ни прокуратура и съд. Точно така. Значи, не знам, аз малко закъснях, извинявам се за което. Не знам точно какво сте обсъждали, но 22 година прокуратурата ни излезе с решение, че... Да кажем на нашия режисьор, че и Мария Илиева вече е около студиото, така че нека да я посрещнем. 2022 прокуратурата излиза с крайно становище, че няма никакви злоупотреби, няма опити за измами, нека да го повторя пак, опити за измами около исторически парк. И въпреки това, както виждате, 25-та година, КПК влиза и повдига същите обвинения, вече с арести. Но в крайна сметка няма да им се получи, защото правдата не е на тяхна страна. Това е най-важното. Където е правдата, където е истината, там е и победата. Ето, вие си разговаряхте с много от присъстващите днес, които дойдоха от цялата страна, за да подкрепят политическите затворниците. Какво ви казаха? Да, наистина от цялата страна имаше хора, но не само. Имаше хора дошли от чужбина. Говорих с един човек, който специално беше дошъл да подкрепи. Не е член на Величие. Дори не е симпатизант. Още не знае. Той се връща от Чехия. Точно така. И каза, че в Чехия, понеже сме близки народи и си говорят често за България, каза, че местните хора там мислят, че в България се крадат 85% от обществения ресурс, докато в Чехия този процент е 15%. Нали, говорихме си така чисто неформално и това беше мнението. И на практика за това в Чехия нещата вървят и в социална политика, и в всички сфери, а тук, както виждате, вървят, но надолу. И то стремглаво напоследък. Не знам защо, може би защото управляващите усещат, че идва техния край и се мъчат, предполагам, с всевъзможни начини, с пълни шепи да вземат каквото могат. Така, имаше и провокации днес, господин Гьорев, от лицето на практика на цялата тази акция, която спретнаха управляващите през последната година и половина, особено последните парламентарни избори. Този екземпляр, който се прави на журналист, а всъщност работи единствено и само в полза на неговите господари, беше направил някакъв филм, то силно казано филм за исторически парк, беше го пуснал точно една седмица преди парламентарните избори на 27 октомври. От тогава започна тази клеветческа кампания. След това се включи в общия хор заедно с Радостин Василев, с всички, които искат да направят да практика да не се борят с Борис Пеевски, а да отнемат вниманието от важните теми, които са в момента трябва да вълнуват всички българи. Той дойде с цялата си наглост, започва да разговаря с протестиращите, хората, които се бяха събрали там, и беше изгонен. Това ли предстои за всички тези, които действат по този начин? Ами можем да започнем малко по-назад. Той се опита още сутринта да дойде на протеста отпред, при което като го видяха, хората го набиха, плюха го. Съответно полицията го извлече. Въпреки това той успя да мине по някакъв начин отзаде, незабелязан от хората и от полицията, защото полицията каза, че му е казала да си ходи и да не идва. И след това, въпреки това, вие видяхте, и всичките зрители видяха от живите предавания това, което така наречения сблъсък, който се получи там. Нека да покажем от нашия компютър само финала как изглеждаше. Когато този се опита да влезне в съдебната зала, качува си репортажа в неговия канал.
Ще пуснем и звук. Опит за наредица. Нищо не е. Интересното е, че Сега, на мен като репортер ми се е случило същото, но от неговата общност, това е демократичната общност в България, активисти около правосъдие за всеки и така нататък, с които също са ме влачили по протести по същия начин, но разликата е, че аз искам да разбера какво е тяхното мнение, а този идва с идеята да провокира. така Че го разбирам до някъде това, което се случва. Нали, спорно е дали трябва да се реагира по този начин, но тук по-скоро го охраняват полицаите. Да, интересно е, като да гледах видеото, че така доста възрастни хора го позбутаха, този мъж. Но по-интересно е да припомним, че онзи ден на големия протест други хора, които, нали, той какво е написал в заглавието поданици на величие, че са го били, но онзи ден имаше стълкновения с други хора, които нямат общо с величие, които искаха да си говорят с него, пък после накрая почна да вика и да охка отново. Така че просто на хората им писва лека по лека и като им писва лека по лека нормално е да има такива последствия. И тия последствия няма да са само за него. Той ще са и за Симон Милков. Той не се престраши да дойде. Другият мъж, негов брат. Днеска не го видях. Не се престраши да дойде, защото той вероятно щеше да яде бой още от начало, докато при Жечев така имаше някакви опити за бутания и разговори, нали, защото той е чист провокатор, не трябва да се си, защото това иска. Пак да вметнем, че хората си го бутаха и си го понабиха още на големия протест. Хора, които нямат нищо общо с нашата организация. Но тези последствия ще ги има и за политиците, не само за журналистите. Не само за журналисти от големите медии, а и за политиците. Политиците ще бъдат бити, ще бъдат тричани, ако не се спре до няколко дни това, което правят. Просто на хората им е писнало толкова много, че вече са готови. Аз просто виждам в въздуха върви енергия на омраза и на хора, които им е писнало от цялото това нещо. Да, сега ще направим опити за връзка с Ивелин Михайлов, да ни разкаже и той как ги видя нещата днес, но до сега бяхте и пред къщите на Бойко Борисов. Там какво се случи? Бяхме и то наистина доста хора отново отидохме там с едно послание. И надявам се, Бойко Борисов вече, предполагаме, видял какво сме му подарили, сме оставили като подарък. Надявам се, е разбрал посланието, което ни изпратихме. Нали, то беше в общи линии да си отиде сам, с мир. Така. Но, държа да кажа. Значи, готови сме, да. Бойко Борисов влиза в битка, но не се държи като мъж. Няма как ти да изчакаш Ивелин Михайлов да отиде в София, понеже всички знаят, че в сряда той е в пленарна зала, и да изпратиш точно тогава купоите си при жена му и децата му, когато Ивелин го няма. Не се прави така. Бойко не се прави така. Имаме връзка вече и с Ивелин Михайлов. Господин Михайлов, здравейте. Здравейте. Как ще коментирате последното решение на съда само от преди няколко минути? Има хора под гаранция, пуснати 20 000 лева. Частична справедливост, като казвам частична справедливост, понеже първо тези хора разбраха, че едното момче няма нищо общо, нали, те както и повечето хора нямат дори общо с самия бизнес. Но едно момче, което е било в чужбина, когато се твърди, че има организирана престъпна група и което е вкарано там само за да се изнудва баща му, е пуснато
И второто счетоводителя, който наистина има много тежко здравословно състояние, също е пуснат под гаранция 20 000 лева. Убият на полицай на пътя е с 5 000 лева гаранция, а той човек е с 20 000. Но пак жена му плаче, защото не може да повярва, че се прибере и наистина има шанс да оцелее, защото в ареста този човек 100% нямаше да оцелее. По-важното е нещо, което се случва. Йордан Мицикулев е обявен за инициатор на палежи, погроми в София, при положение, че той човек е бил на видео цяла вечер, има 100% и други доказателства и наблюдаваме продължаваща ескалация на всяко лице, свързано с величие, да бъде опоручен и да иска да се задържи. Тези хора, те значи фабрикуват доказателства и ги разпространяват навсякъде. Чувам, че същото искат да направят с Павел Стоименов. По някакъв начин искат да задържат хора нон-стоп. Или всеки един, който е неудобен, те отиват и го задържат без никаква причина. В същия момент, това, което се случва в момента, хора са оставили картина на Бойко Борисов с писмо и роза да му кажат, че трябва да се във връзка с протестите, абсолютно тихо и мирно, целият ГЕРБ се изсипа от там и казва, че повече няма да ходят пред никой дом. И те как влизат в домовете на хората? Как отвличат хората? Как ги набеждават? Йордан Мицикулев няма ли майка, баща, няма ли роднини? Как ще отидеш това момче да го споменеш в Народното събрание и това министър на вътрешните работи, като неговото престъпление, че е задържал купувачите на гласове в Пазарджик, които, забележете, последствие Мухарем Мухата отива и казва, сам се признава, че е купувал гласове за ПП в Пазарджик. Или ние стигаме в крайна сметка, че той човек е купувал гласове. Ясно е, че когато каже за ПП, не е истина, но въпросът е, че той се признава, че е купувал гласове, а МВР казват, че това не е вярно. Или ние имаме едно МВР, имаме една прокуратура, един съд, които по никакъв начин не може човек с тях да се разбере и не може по никакъв начин да очаква минимална справедливост. Значи, господин Кръстев, вие видяхте вас как ви изгониха от Народното събрание, а на ваше място влезе Симон Милков. Или това, което правят постоянно, което правят, те си изфабрикуват разни неща и всеки един човек могат да му ги лепнат. И значи ние сме в една държава, тя дори не е диктатура, защото диктатурата пак има ясни и точни правила. Тук ние сме европейски член, държава член на Европейския съюз, ще влизаме в еврозоната и имаме едни хора, които вкарват в затвора си или отчернят всеки един, който им е неудобен. Това е нещо, което не знам как хората продължават да го приемат и да се примиряват с него, само защото харесваме или не харесваме някой. Медийната атака как започна срещу вашата организация Исторически парк, където наблюдавахме дори в неделя някакъв изключително смешен, по моя оценка, репортаж, в който обявиха даже, че имал банкомат в Неофит Трилски. Аз съм ходил в селото много пъти за банкомат. Не мога да не се сещам, не съм виждал такова нещо там. Ами ние направихме едно проучване, оказва се, че коренните жители никога не са виждали банкомат в Неофит Трилски. И въпреки всичко нова телевизия го намират. След като ние пуснахме видео, което го опровергаваме и това се случва в предаването на Лора Курумова, което още преди година и половина даде трибуна на Любомир Жечев с филма, който беше... То не е филм, някакъв там, някакво видео, което беше направил за Исторически парк с клевети. Видяхте и в БНТ как направиха внушение, че Димитър Георгиев е Димитър Баберков, кандидат на депутат от Величие, или тези хора по новините вече си изфабрикуват каквото искат. И нито един сигнал за това, че парламентарна група е изнудвана да мине към управляващите. Променя се гласа и вота на 100 000 човека. Но как работи медийната машина? Как работят медийните манипулации? Ами медийните манипулации, вижте как работят. Фабрикуват си една новина и започват да отиват да я повтарят без значение дали е истина или не. Това, което казвам, че нашите политици са много по-добри от българските актьори.
Българските актьори не играят по най-добрия начин. Аз съм човек, който съм любител на киното и виждам, че те преиграват. Докато българските политици без дубли, без по някакъв начин да репетират, перфектно изиграват всяка сценка и наистина трябва да им признае, че имат талант. Защото днес в Народното събрание е излязъл Димитър Митов и Даниел Митов и е казал, министър на вътрешните работи, че един от организаторите е кандидат за величие за Пазарджик с инициали и кратко .м. След него изгледал Радостин Василев е казал направо да ви кажа, това е Йордан Мицикулев. Той е при положение, че той е бил цяла вечер на лайв. И това... Аз не знам вече какво трябва да направим, защото ние отиваме на хората, показваме, че това не е така, но щом власт имаше са казали, значи това е така. И по-интересно е, че партиите, опозиционните партии не реагират, което означава, че не са опозиционни партии. Идват ли вече с предложения как да спре този тормоз? При вас вие показахте едно съобщение от преди няколко дни за среща с човек, който вие нарекохте агент на Борисов и Пеевски. Точно така. Това беше скриншот от чат, като аз съм заснел целият чат с свидетели, показвал съм как се влиза в контактите с този човек, при положение, че номера не е активен към нито един оператор в момента, но има възможност към приложенията този номер да продължи да функционира, въпреки че не е активен. След като това нещо го пуснах, човека е изтрил чата, но е забрал да изтри чата в WhatsApp. И аз днеска поне успях в нова да го покажа и много хора бяха там, видяха, че чата го има и съществува. И вижте, при положение, че всичко това е показано, това не е сигнал да се задейства прокуратурата, а в същия момент това, което виждате, се случва с Радостин Василев, достатъчно е или Григор Здравков да кажат все едно за някакъв запис, всички медии да гърмят. В този случай ние имаме брутална репресия и нито една медия не гърми. Днеска беше интересното, че единият свидетел по делото, който е казал, че човек, който му е прехвърлена фирма фиктивно. Този човек запознат ли е с договора, който е подписал? Не, Йордан Йорданов, който каза, че фиктивно му е прехвърлена фирма и той не е бил действителен управител. Вижте сега, казва, че когато му е прехвърлена фирмата, той е бил човек в трагично финансово състояние с 0 лева. След като му е прехвърлена фирмата и той е владял 2 години, едно от нещата, които се е случило, е, че този човек, първо, фирмата не е негова, но той е вкарал 51 000 лева в нея капитал за кофрази и други неща, които са били нужни. Казва, че е получавал заплата 3000 лева, от които 2500 е плащал за кредити и му оставали 500 лева. И сега искам да ви питам, господин Кръстев, за 2 години, след като ви остават 500 лева за храна, този човек също е живял във Варна. Значи от Варна до Неофитрилски да идва има някакво гориво. Той е живял с 500 лева, плащал си е гориво, плащал си е наем, плащал си е храна, дрехи, почивки е ходил, то го има във Фейсбук профила му с жена му, оженил се, сватба пишна си е направил. Не излиза сметката. Значи за 2 години по 500 лева, ако той не яде, ако е на фотосинтеза, това са 6000 лева на година. За 2 години са 12. А той е карал 51 000 лева, милия измамен, с 12 000 лева, които е имал захарчене при себе си. И това е човека, на база които обвинения те отиват и примерно арестуват хората. То в самите обвинения няма логика, те са невъзможни. Какво очаквате да се случи от тук насетне с този процес? Аз единствено се надявам на хората наистина да излязат и да изметат това управление. Борисов и Пеевски малко да дръпнат назад и да отидем в една ситуация, в която да се работи в България нормално. Не може, значи България, частният бизнес трябва да е частен бизнес, трябва да има закони, които да важат за всички.
Трябва да има някакво бъдеще и проектиране на бъдещето, а не само някакво глупаво крадене и циркове, които се правят в Народното събрание, за да може те да се усвоят дадени средства от бюджета. Какъвто и бюджет да направят тези хора, те ще го откраднат. Това нещо, което се случва с съда, тази репресия срещу хората, това болни хора на смъртно легло да се вкарват в ареста без съдебно-медицинска помощ, без медицинска помощ. Това е, как да ви кажа, брутално престъпление. В същия момент Бойко Борисов и Делян Пеевски се смятат, че са различни от останалите хора. За мен всички български граждани имаме еднакви права. Борисов и Пеевски нямат нито грам повече права, от който и да е друг българин. Щом Пеевски иска всички хора да сме равни, слиза от колата и почва да върви пеша с мен. Метрото ще го взема и му обещавам да го охранявам, да не го бият. Искам да го видя в метрото. Както аз ходя в метрото, така и него искам да го видя. Ако има смелост, нека да го направи. Благодаря за това включване. В студиото продължаваме и с другите народни представители. Ще следим. Чао и хубава вечер и на вас. Чао. Чао. Така, само новина от последните минути. Виждам, че Стиляна Бобчева го е написала това нещо. Спешно съдът освобождава един от задържаните срещу гаранция от 20 000 лева. Трябва да съберем сумата днес, за да може един невинен човек да се прибере при семейството си. Има сметка Фондация Пазители на българския дух. Това е разпространено в телеграм-канала на партия Величие, Свободен глас, Пазители на българския дух и така нататък. Госпожо Илиева, вече е споделено това нещо навсякъде. Така, че... Това е една информация до преди 5 минути, но те нещата са много динамични. Току-що уточняваме как да се случи това нещо с парите, защото си спомняте, че с Коцев се опитаха да кажат, че това е пране на пари. Така че парите трябва да върват директно. Самия начин... Аз предлагам да им ги дадем това, формата което на стотинки. Да ги съберем на жълти стотинки. Това, което е важно да се каже, че парите ще бъдат събрани. Даже половината пари вече са събрани. За 2 часа има вече 10 000 лева събрани. Разговарях с съпругата му по пътя насам, на Хитов. Тя така веднага каза, ние нямаме такива средства, как ще ги намериме. Успокоена е. Събрали сме половината пари. Въпрос е технически как точно това ще се случи, така че парите да отидат директно за гаранцията и да не бъдем обвинени, че използваме този случай, за да събираме повече пари. Така че ние заставаме зад нашите хора, всеки един от тях и ще направим всичко възможно да си ги прибереме всичките, така да се каже. Друго нещо, очаквайте много скоро да разобличим кой е човека, свързан с лицата, които заплашиха Ивелин Михайлов 2 дни след като Радостин Василев да подеме атаката си срещу Величие. За колко сребърника се продаде Радостин Василев? Не знам точната сума, но вече на всички е ясно, че това е факт. Че се е продал. Някой просто му натисна бутона в точния момент. И той се задейства. Но не знам дали забелязвате, но вече почти никой не му обръща внимание. Повтаря постоянно едни и същи неща и то се личи, че играе някаква роля. Този човек обясняваше, че за Пеевски няма нищо, никакви сигнали няма срещу него за престъпления, далавери и така нататък. Ние с госпожа Илиева обикаляме страната. Предполагам, че и вие го правите, когато имате свободно време. Виждате, че навсякъде всичко е превзето именно от този човек и неговите метастази. Ето, Хасан Хасанов отиде и го запозна с всичко случващо се в Върбица. Той се държи като мутра. Кой натиска този спусък? Госпожо Игра. Тези, които могат да го направят, тези, които имат парите да му платят цената и тези, които имат план, в който ние трябва да бъдем елиминирани от Народното събрание. И ние знаеме, че още когато трябваше да влеземе там, се четоха декларации от трибуната, включително се потъпка всякаква законност, когато се стигна до там да бъде обвинен Конституционния съд в
декларации се писаха как трябва да се искат оставките на всички членове, как може да се взимат такива решения и така нататък, и така нататък. Така че става въпрос за властимащите, то е ясно. Те са ясно кои са, Бойко Борисов и Делян Пеевски. Там вече всички други пешки по дъската, Възраждане, МЕЧ, БСП, ИТН са така под контрола на тези двама господа, които дърпат конците на всички, които така контролират положението и решават кой компромат, в кой момент, срещу кой точно човек, по какъв точно начин, за колко дълго време. Участва ли Григор Здравков, Радостин Василев в една организирана престъпна група? Ето, малко по-рано днес пък Николай Панков ни беше на гости в преданието, което водя. Каза, че вече се готвят сигнали, че това всъщност е организирана престъпна група с цел изнудване на народни представители. Да. Ами факта... За който се лежи в затвора. Да, ами надявам се. Господин Василев, отивате в затвора. След като този човек беше споменат от господин Василев, че е човека приносител на документи, които той е носил в колата си преди още дори да бъдем регистрирани като кандидат-депутати, означава, че той се е снабдявал с някакви документи или е правил копия, или е подправил такива. Така или иначе ние не можахме да видим оригинала на декларацията, за която той говори. Освен това виждаме, че той има огромно количество записи, правени за всеки, с който е разговарял. Още от много преди, което също се носи наказателна отговорност. Не може някой да бъде записван без негово позволение. Даже адвоката на МЕЧ Сташки го знае това нещо, пък не отива да спаси сега техния другар Григор Здравков също от наказателна отговорност. Да, така че в момента се разбира, че той се е снабдявал с документи, записи и така нататък, които най-вероятно да му послужат в някакъв подходящ момент. Най-вероятно имало различни сценарии. Сценарий едно, той влиза в Народното събрание като депутат и най-вероятно там има един вид задачи. Не влиза план Б и там вече прави други неща, изважда документи, записи в някакъв момент, в който се прецени, че е удачен, за да може да бъде дискредитирана нашата партия. Но при всички случаи Господ ни е спасил, защото той трябваше да бъде 11-тия депутат, ако беше влезъл. И кой знае какво ще да се случи тогава. Защото в която и да е партия, където и да е, ако върви някой човек с микрофони под сакото и разпитва и задава и сканира документи, преправя подписи или не знам какво прави, би могло да нанесе много големи щети, така че определено, но това, освен това, другото нещо, което може би сте го споменали, ние днеска сме цял ден в съда, но факт е, че той се представя за лице, което не е, и навсякъде по медиите това нещо се толерира. Аз от миналата седмица... Има ли общо той с Българска легия антимафия? Абсолютно нищо общо няма. В смисъл някога е имал нещо общо, но от 2018 няма нищо общо. И от самата легия от 2 години въобще няма дейност. Но той има специален такъв профил във Фейсбук, в който се легитимира като такъв и навсякъде по телевизионните студия се легитимира като такъв и звучи така много, нали, сериозно и компетентно и факта, че на него се позовават сигнали, нали, пише сигнали и на него се позовава Радостин Василев, което е много странно, без той да провери самоличността, длъжността, има ли такава организация, той представлява ли я, откъде е взел тия документи, по какъв начин, защото просто всичко това звучи много, как да кажа, несериозно, необосновано, много лековато за тази трибуна Народното събрание, за всички студия, които бяха обиколени от него, с тези факти, които са така смехотворни, наистина нивото е много, как да кажа. Как се държи Радостин Василев в пленарна зала? Само на девойките от Величили скача, а вас ви пропуска. Защо според вас? Радостин Василев не искам да му правя
психопортрет, но на въпроса как се държи, ще ви отговоря, че непостоянно луд. Нека така да го кажа. Не дайте да го таковате, защото аз пък ще го съда заради това, че няколко пъти каза, че съм невменяем, че съм душевно болен, за което ще му извада. Просто... Не е добре така да си говорим. Просто е малко нервен. Не е добре, но... Малко е нервен. Това си го казвам. Венериан, че му веря. Да, мое лично мнение. Предложих му лекарства веднъж. Какво да говорим? Радостин Василев ниска топка. По-добре е да търсим човека, който натисна бутона на Радостин Василев. Оставете го вече Радостин Василев. Той си играе някаква негова игра, за което дали е взел пари, дали не е взел пари, няма значение. Въпросът е, че играе на страната на партия мафия. Това е основният въпрос. А как се бори този модел? С идеи, с каза, с работа на терен, а не славаджийство от трибуната на Народното събрание? Нещо, което обаче в България много върви. Господин Хаджийски, аз си разговарям с много българи, някои от тях с по-различно мислене. Казват, Радостин Василев най-големия борец срещу мафията, той много ги цепи, ама какво като говори по този начин, след като аз не съм го виждал да отиде някъде да си разговаря с българите по малките населени места, нещо, което ние го правим непрекъснато, да спре да пита къде отива субсидията на партия. Вели, че тя отива именно за това. Именно за реалната борба с Борисов и Пеевски, всеки ден ние да сме на терен и да показваме. Никой от нашите координатори, народни представители, вие знаете, че ние постоянно обикаляме на места и се опитваме да помагаме на хората, които имат проблеми с властта, които са мачкани по един или по друг начин. Както мачкаха мутрите 90-те, сега властта пък продължава по същия начин. Но на времето хората излизаха и се бореха. Имаше такива смелчаци, които се бореха с мутрите, биеха се по дискотеки, опитваха се, имаше някаква съпротива от много хората. Сега вече забелязваме на много места едно отчаяние у хората. Просто нямат тая смелост или имат някакъв страх да се изправят и да се сбият с някой от тези, които ги мачкат. Ето сега обаче... Но никъде не сме видяли... Трябва всички да сме заедно. Тук няма вече място за леви, десни, център, либерали, евроатлантици, националисти, патриоти и така нататък. Това също, което се наблюдаваме в момента, се случи и с Продължаваме промяната. Благо Коцев беше арестуван по същия начин. Опитаха се да го пречупат в ареста. С госпожа Матеева си говорихме за това колко си прилича този процес в момента. Да. Ами аз идвам точно там. Какво стана? Много беше интересно. Този път поне се опитахме така, съдията прочете много обстойно това, което причините, за да се вземат решенията, които са взети. Ако вече са споменати, да не ги повтарям. Той каза, че се гледат две неща. Първо се гледа дали обвиняемите се познават помежду си, за да може да се извади извод дали те са организирани помежду си, което означава, че те имат така синхрон помежду си, имат план помежду си, имат създадена организация, имат съпричастност, за да бъдат дефинирани като организация. И не е казано, че те трябва непременно да се познават всичките. Може да се познават един-двама примерно, а другите да не са, в зависимост от това кой каква роля изпълнява в целия процес, като важното било намерението на тези хора и за какво са се събрали. Като каза, че дори ако това намерение не е изпълнено, факта, че те имат намерение да изпълняват някаква дейност, която може да е първо да е организирана и второ да се квалифицира като престъпна, вече може да означава организирана престъпна група. Първото заключение беше, че групата е организирана, независимо, че примерно архитекта на Ветрино не познава останалите, може би познава един или двама от тази група, която беше там. Единственото изключение правеше синът на Емил Ефтимов. За него няма
ясни доказателства и в материалите, които те са прочели, че той е част от така добре създадената организация, като там се констатира, че тя е отдавна, поддържат се най-различни връзки помежду им, хората обменяли идеи, имали общи бизнес начинания, което се оказва, че е престъпна дейност. Нали, така излиза, че когато хората са се събрали, правят заедно неща, нали, бизнес начинания и всякакви други, те може да се окажат престъпна група. Втората част беше дали тази дейност е престъпна и там вече се базираха констатациите на свидетелски показания. Бяха изредени 5-6 имена на хора, които бяха разделени на две групи. Половината са инвеститори, другите не са непременно инвеститори. Ами са хора, които изпълняват някаква, примерно, роля в тази група. Примерно, да осчетоводяват документи, да продават акции, да извършват някаква друга дейност. И там вече бяха споменати хора, които сме виждали като свидетели в Временната комисия за исторически парк. Йоан... Запрянов? Не. Строителя, който беше... Йоан, забравих му второто име, но това е един човек, който аз тогава, като слушах показанието му, нали, той обясняваше, че е бил безработен едва ли не, отива в парка, намира си някаква работа, те му дават работа, той започва да работи, в последствие става, примерно, започва да отговаря за определен груп хора, 3, 4 или 5, и след което решава да става акционер, но понеже нямал средства, изтеглил заем и станал акционер, и след това решил, че ако може да дели част от печалбата по по-различен начин, и в крайна сметка нещо не му харесвало в цялата схема, как така Ивелин Михайлов ще взима, а той не, печалби, такива, каквито той си представя, след което вече отива и свидетелства, че това е престъпна група. Значи един човек безработен, който му се дава работа, издига се в длъжността си, дава му се възможност да стане акционер в това бизнес начинание и накрая той излиза недоволен, защото си представя по-големи печалби, които е редно да взима. Нали, за такъв вид свидетелски показания говориме. Аз не познавам всички други, нали, бяха споменати няколко имена, но на база на техните свидетелски показания накрая съда стигна до заключение, че след като общността е голяма, много голяма, хора, които се обучават, работят, изповядват общи идеи и така нататък, и има възможност петимата обвиняеми, нали, с изключение на Хитов и Емил, които бяха освободени. Единият под парична гаранция заради здравословното му състояние от 20 000 лева и другия Емил просто му отпада обвинението, счита се, че не е част. Останалите 5, включително и архитекта, нали, на база на свидетелски показания е променял категорията на земя, на различни земи, за да може да се облагодетелства организираната група и да се извършват имотните измами, за които, нали, се говори в обвинението. Останалите 5, понеже са част от една много голяма общност и за да не могат да продължават да упражняват влияние върху нея, евентуално да склоняват хора от тази общност или да привличат нови такива, да извършват парични измами, за да събират средства за тяхни нужди, да не знам какво да правят те с тези средства, се взе решение да останат в следствения арест, което... Нали, така за нас, които слушахме отстрани, нали, това бяха едни такива... Ще ли ви кажа един абсурд от последните часове? Софийски градски съд пусна под парична гаранция от 5000 лева Мирослав Василев, който причини смъртта на полицай в района на Северната тангента в София на 1 декември сутринта. Тогава лек автомобил движи се с висока скорост, удари полицейски автомобил, а на място загина полицай, който в този момент е извършил служебните си задължения. Да. За този човек 5000 лева гаранция. Да. Беше ли задържан? Ще беше ли в... Мисля, че не. То съвсем скоро, то беше преди 2 дни това нещо. Така че най-вероятно, ако е бил, то е за съвсем кратко. 5000 лева струва човешки живот, господин Хаджийски. Ето, виждате как работи съдебната система към момента. Затова трябва да се тръгнат основните причинители на това нещо. Значи, те тръгнат ли си, успеем ли да ги извадим от властта,
всичко ще заработи. И съдебната система ще заработи по-справедливо. И лека по лека ще се изчистят хората, които са работили с тях. Това е основното. Трябва да ги изчистим тези двамата. Виждате ли формула решение за съдебна реформа, независим съд, прокуратура, което да действа бързо, ефективно, да спазва човешките права, нещо, което и тук беше потъпкано, защото за тях човек, който е болен от диабет до сега, за което, айде пак ги поздравяваме, че поне имаха някаква милост, но за почти една седмица в ареста той човек нямаше дори достъп за помивки, да се грижат за него, така както трябва, като човек, който страда от едно тежко заболяване. Да, реформата на правосъдната система, тя от много години се говори и не се прави. Не се прави умишлено, това на всички вече ни е ясно. Но, както казах, ако успеем да махнем управляващи и по-скоро двамата, ние всеки път си ги казваме, но по този начин ги утвърждаваме като такива. Но хубаво е да си ги казваме. Махнем ли ги тях? Ще стане и съдебната реформа и най-важното, което е, съдът ще стане справедлив. И няма да има такива неща, както сега казвате за неправомерно арестуване на тежко болни хора, държани в ареста, без видима причина. Значи, съдията днес е подходил още при четенето на обвинителния акт. Той е подходил с предубеждение, че те вече са виновни. Разбирате ли за какво става въпрос? Диктатура. Значи той, още преди да почне да чете, той вече в главата му, че те са престъпници. Каквато и защита да имаш. Това е несправедливост, както и господин Михайлов. Каквато и защита да имаш, точно, когато съдията, прокурора е с ръка, тези хора да бъдат мачкани, докато не си променят показанията, така ще бъде. Това е към момента, но това нещо може много бързо да се промени. Много бързо. На какво ни учи този процес, госпожо Илия? Този процес ни учи на това, че обществото не трябва да търпи липсата на правосъдие. Най-важното нещо, което движи едно общество напред, това е чувството за справедливост. Чувството за справедливост се вижда навсякъде във всички сфери. Ние видяхме на протеста, бяха хора, които масово, млади хора, които не са гласували. Аз разговарях с много от тях, на двата протеста бях. Те казаха, ние сме тук, защото виждаме как откровено се краде, как нагло се лъже, виждаме как не се съобразяват въобще с нас, как приемат се закони за някакви секунди, виждаме как иска да се купи Лукойл, да се вземе тотото, да се вземат АЕЦове, тук южни потоци, непрекъснато си делят всичко, ако може да разпорчелосат, да продадат реките, да продадат въздуха, да продадат всичко. И ние сме тук, защото повече това нещо няма да го търпиме. И защото искаме да си останеме в нашата родина и да си гледаме нашите деца тук. Тоест, това не бяха хора, които може да ги кръстиме ляви, десни, червени, сини, левски, ЦСК или каквито и да е, русофили, русофоби, никакви такива. Това бяха хора, които бяха задвижени да излезнат поради липсата на справедливост. Частният случай в днешния процес и в този пример, дори който вие дадохте, в който убиец се пуска срещу 5000 лева и човек болен, който има общо всичко 77 фирми счетоводни, които обслужва, живее в едностайно жилище и няма никакви пари. Човек от диабет и младо момче, който е почти колкото мен, те да си хората, които не го знаят по лице, да си представят. Да, точно така. Младите хора да ходят в затвора, защото са част от някаква организация, която се бори с който мудрите. Тогава, за периода, за който се говори от 2012, той е бил ученик 12 годишен някъде. Заребяло е с финансови измами с учениците си в училище. Да. За това става въпрос и заради този целият абсурд, който ние накъдето и да се обърнеме, нали, аз наистина от едно известно, примерно закона за Лукойл, той се казва закон за насърчаване на чуждите инвестиции в България. Всъщност те искат да отнемат един актив на чужд инвеститор в България. Другия закон, който е примерно, нали, частните инвеститори, те трябва да се насърчават. Само да покажем, че наистина сме
обединена организация. Парите са събрани за гаранцията и огромни благодарности на всички дарители. Това се случи за 2 часа. За 2 часа събраните 20 000 лева за гаранцията на Димитър Хитов. Да. Продължете. Ето това е справедливост, ето това е общество, което е обединено в името на нещо позитивно, на някаква ценност, която да е свобода, справедливост, равноправие. Хората са се обединили и заедно се борят срещу този модел, който е олицетворение на обратното. В залата днеска ние видяхме дори и полицаите, които охраняваха там, нали, обвиняемите, бяха много сговорчиви, говориха си, дадохме им вода, приказахме си. Въобще не се държаха към тях като някакви тежки престъпници, които се намират в следствения арест и там ще стоят поради това, че наистина олицетворяват най-тежките престъпления там, като ние там говориме, ние ги разпитвахме за какви става въпрос. Тежки престъпления, убийци, рецидивисти, изнасилвачи и някакви такива. Нашите хора въобще нямат нищо общо с този профил. Въобще тази презумпция, че може би, понеже те са част от някакво общество и може би са организирани за някаква цел, която дори не е постигната, но може евентуално да бъде постигната, звучи абсолютно как да кажа, абсурдно наистина на фона на истинските престъпници, които се разхождат на свобода и които непрекъснато крадат огромни средства и това се случва на най-високите етажи на властта и ние го видяхме и в бюджета, видяхме го и в случая с Лукойл, сега го виждаме и в случая с Тотото, искат и ЕРП-тата да отдържавяват. Видяхме в ПВУ плана, който е предвиден за малки и средни предприятия, средства отиват в едни фирми, които са много големи и се взимат едни много големи милиони. Така че тук буквално в момента ние сме страната на абсурда, нали, ако мога така да кажа. Частните инвеститори се прокуждат, работещите се наказват, в другите държави работещите им се дават облекчения от данъци, някакви специални, младите хора, за да останат демографска криза, им се дават облекчения. При нас е точно обратното. Те са най-наказаните, най-онеправданите, а тези, които не произвеждат, тези, които са на издръжка на работещите, са облагодетелствани, дават им се големи заплати, големи бонуси. Това е целият този абсурд, го гледат всички от доста дълго време и затова хората излезнаха на улиците и казаха, че това просто повече няма да се търпи. Финални думи, защото наистина денят беше тежък, а утре атаката трябва да продължи, господин Хаджийски. За финални думи искам да кажа на всички зрители, значи духовният път на България вече е прокаран. Това съм 100% сигурен. И най-важното, нов морален компас в българската политика. Нали да, така? Това вече в духовен план е факт. Ние сме хората, обединени, разбира се, както и вие казахте, които трябва да изминем физически този път. Дали ще има битки, къде ще спечелим, къде ще загубим някоя битка. Но ние този път трябва да минем през него, да го прекараме физически. И това ще стане. И управляващи много добре го знаят това нещо. И го разбират. Надявам се Бойко Борисов да е разбрал точно и правилно посланието, което оставихме тази вечер, като му отидахме на гости. И да постъпи умно. Той не е глупав човек. Госпожо Илиева, всички симпатизанти, членове, хора, които ни подкрепят в тази битка, какво трябва да чуят? Че духът от бутилката излезе, нещата се случват, много бързо от тук натам ще се случват. Нека управляващите си отидат с добро, защото иначе не искам да предричам какво може да им се случи, но виждаме хорската любов, как ги застига. Виждаме, че те не могат да бъдат охранявани от когото и да е, защото ние сме много повече. Продължаваме напред, стоиме зад нашите идеи, няма да отстъпиме и крачка и ставаме все повече и все повече и все повече обединени. Дори сме много по-обединени от преди. Опитаха се да ни извадат очите, но ни изписаха веждите. И в Народното събрание, и с това дело, и по време на... и ако стигнем по-скоро до предсрочни избори, ще го видят и в изборния резултат. Какво ще се случи с вота на недоверие според вас?
Ами, две неща. Единият вариант е те да предприемат мерки, сами да си изтеглят правителството, за да не се стигне до вот на доверие. На вота на доверие, разбира се, всички опозиционни партии. Предишния път 20 гласа не достигнаха. Сега Да, може да има изненади. сега може да има изненади. Тук имаше доста... Пък и дори Борисов заговори за пресрочни избори. Да, аз мисля, че това е умния ход, който той, присъединявам се към колегата абсолютно, той е човек, който е дълго време във властта. Усеща откъде духа вятъра и би следвало да излезне с някаква чест и достоинство, да намери подходящия претекст, че не иска хората да страдат, че той се вслушва във всеки глас, дори един протестиращ да има. Той ще чуе неговите мотиви. Нека да чуе мотивите на всичките стотици хиляди, които излезнаха, да се съобрази с тях и да си излезне с добро, да даде оставка това правителство и да отиваме на предсрочни избори, където се надяваме този път те да бъдат честни. Ние ще направим всичко възможно да осуетиме тяхната предварителна нагласа и хората да усетят чувство за някакво чувство за справедливост, което липсва от много дълго време на политическата сцена. Заставаме от страната на доброто. Атаката продължава. Напук на всички. Величие за България. Благодаря на всички, които дойдоха днес в София, в председателната палата, за да подкрепим политическите затворници. Доказахме, че сме сплотени. Това най-много ги плаши. Това трябва да го знаете. Така че действаме и утре отново показваме, че единственият път на България това е националния.